Добър вечер! До полунощ преваляванията и гръмотевиците ще спрат. Утре над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. След обяд над Западна България ще се заоблачи и до вечерта отново в най-западните райони ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. В останалата част от страната ще бъде предимно слънчево. Ще бъде горещо с максимални температури между 29 и 34 градуса. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Край морето ще бъде предимно слънчево и топло. Ще духа слаб източен вятър. Максималните температури ще са между 28 и 30 градуса. Над планините от Западна България на места ще превали и прегърми. Вятърът по билата ще е доумерен от юг. Над западните райони от континента на отделни места ще превали. Облачно и дъждовно ще е над централноевропейските страни и Италия. Над западната и централната част от Балканския полуостров се очакват валежи. У нас в четвъртък над Западна България ще има краткотрайни в отделни райони интензивни валежи с гръмотевични бури. Над източната половина от страната ще бъде слънчево и горещо. В петък ще е почти без валежи. В събота ще бъде предимно слънчево. Температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!